Така, Саша, в ръцете си държа златна електрическа кана. Може ли да почнеш да цъкаш switch on, switch off бутончето на тази кана, защото 100% ще имаш тома електрическа. Да. Можеш ли да отвориш капака бавно? Да. Той се цъка. Нищо не чух. Ето виж. Това ми звучи като копчето. Разклати я цялото. Нищо няма да чуеш, ама виж. Да видя. Вярвах, че като цяло доста... Що да не е кана? Добре, вярвам ти, че е кана. Вярваш ли, че е златна? Добре, не е златна, защото много наблягаш на това златно. Не е златна електрическа кана, е просто електрическа кана. В смисъл, буквално е позлатена. Добре, супер. И... Добре, значи не лъжа, казвам истината, така ли? Да, не лъжеш. Вярвам ти. Добре, искаш ли да покажа? Да. Аз казах, че не е златна. Аз казах, че не е златна. Но да, радвам се, че ми повярва. Е, това е, виж. Ема доста готина. Да.